Здравейте с поредното издание на интернет предаването Диалог. Днес сме поканали на гости Пламен Русев, председател на И-Академия и председател на почетния борд на Webit Ambassadors. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Директно започвам с въпросите. Имате ли успешни кампании в социалните медии и ако да, кажете ни поне 3? Всъщност аз базирано върху опита, който имаме повече вече от 12 години в интернет и мой личен около 20 в маркетинга. Написах книга, която се казва "Властта на хората" и почти всички практики, които са свързани с социални медии, с дигитален маркетинг, са такива, които са от първо лице единствено число. На принципа прави това, което проповядваш. Описвахме точно това, което сме правили за най-различни клиенти. Те са от най-различни държави. Разбира се, имаме една от много успешните ни кампании в зората на откриването на офиса ни в Швейцария. Беше тази, която направихме за IKEA. Получи се много интересно, но тя самата кампания, докато я разкажем, мисля, че ще бъде поне едно 20 минути кейс стади. В България има интересни кампании, които правим за молове. Мол Варна е един от добрите примери, мисля, като страница, която е изключително активна във Фейсбук. Тъй като е въпрос, ще си позволя само да не се съглася с това. Няма кампанийност в социалните медии. Има отдаденост, има откритост, има диалог. Не може кампанийно да си говорим с вас. За да ми вярвате, за да се срещнем отново, благодаря за тази покана, която ми отправихте още в самото начало. Ние трябва да бъдем в постоянен диалог. Няма кампания в това. Кампаниите бяха в традиционния маркетинг. Сега има една постоянна комуникация. И тя е много ясна. Тя има едно единствено правило. Нито един бранд не съществува, освен ако не е в гласа на хората. Той изчезва. Хората трябва да го повтарят, хората трябва да го използват, разбира се и да го купуват, тогава той съществува. И всъщност това е магията на социалните медии. Това е постоянството. Тя се случва днес, случва се утре, случва се в други ден. И който прави кампании в социалните медии, ще се сблъска с големи проблеми. Трябва да правиш диалог, трябва да правиш комуникация. Ще ни кажете ли колко човека са се регистрирали или колко човека се регистрираха за Webit 2011 този път, без да преувеличавате, по 2? Това е един и същ въпрос ли? Това е от същия човек, но последващ въпрос. Добре. 2009 година регистрациите бяха 3500 човека. 2010, ако не се лъжа, бяха някъде около 5000. Тази година успяхме да задържим това число. Казвам, успяхме да задържим, защото ние си бяхме поставили за цел да го намалим. Ние търсим високия професионализъм в това, което правим. Това е B2B събитие и голямата бройка не ни носи кой знае колко добавена стойност. От друга страна обаче пък, гордостта да събереш целия свят на едно място е нещо, което със сигурност работи за нас. Работи за нас, има предвид за нас в целия свят. Тази година 45 държави имаха представители в рамките на Webit. Но със сигурност нашите цели са Webit да се превърне в водещо събитие в Европа, от гледна точка на съдържание, от гледна точка на теми, които покриваме. И тук всъщност най-голямата добавена стойност, най-ценното нещо на Webit тази година и за целият ни екип това беше и най-голямото ни постижение, беше първо наличието на професионалисти от цял свят, буквално. Най-важното нещо, което успяхме да постигнем тази година е да добавим съдържание. Webit не беше само дигитален маркетинг. Webit тази година беше еднодневна конференция за гейминг индустрията, която е огромна и се развива все повече. Еднодневна конференция за стартиращи компании, която беше лично моя мисия да помогнем на стартиращите компании в България и не само в България, в Централна и Източна Европа да излязат на световната сцена. Абсолютно всички презентатори бяха много специално подбрани да бъдат точно такива. Тоест, да бъдат добрата практика, как се случва наистина от тази част на света ти да направиш глобален бизнес. Давам ви пример за един такъв. Лекторът на собственикът на GetJar, Иля Лаурс, който беше обявен тази година от Икономическия форум на Давос, в Давос за дигитален пионер на 2011 година и от Times Magazine за стартап, който ще промени животът ви през 2011. Иля беше тук лектор на Webit
И той е типичният пример за това как една малка стартираща компания от тази част на света направи чудото и така, защото Facebook, Google и още куп огромни, най-иновативни компании в света да ползват платформата му и той в момента да бъде потенциалният следващ мултимилиардер. Така че това беше моята мисия, свързана с стартиращите компании, да им помогнем не само да чуят такива истории. Имаше много venture capital, имаше т.е. инвестиционни фондове, които се интересуват от това да инвестират в компании в дигиталната среда. Имаше изключително много маркетолози, които да помагат с идеи за това как се прави маркетинг на стартираща компания. Представителите на финансовите институции, които пък разказваха как се правят бизнес планове, така че да успееш да получиш финансиране. Изключително целенасочена да помогне тук на локалния бизнес, на младите хора в Централна и Източна Европа да направят стъпка напред, защото за мое съжаление и за съжаление на нашият екип, от тази част на света не са много успешните компании. Тук аз обаче ще ви задам и един въпрос, който е малко по-назад в списъка, който гласи: защо е толкова, явно е полезно това за стартиращи компании, но един от въпросите гласи: защо е толкова скъп входа за някои мероприятия при положение, че имате толкова много спонсори? Може би скъпия вход е пречка за стартиращите компании да се запишат? Webit, аз започнах да ги изреждам. Webit имаше много събития вътре в себе си. Това са 7 отделни конференции, от които 2 са напълно безплатни. Тоест, когато говорим за скъпо, не знам как се сравнява безплатното с него. Така нареченият Open Theater или безплатните семинари на Webit, които събираха около 250-300 човека през цялото време, някъде около 4000 човека минаха само през отворените семинари на Webit, имаха изключителна програма. Просто тази година лекторите на отворените семинари бяха едни от най-добрите специалисти в Централна и Източна Европа, а и не само. Да речем Ендрю Филбърт от вице-президент на Нилсън, Одисея Снотикас, който е CEO на Think Digital, една от най-динамичните рекламни мрежи. Също така Тимотей Гая, който е от HTPool. Това беше напълно безплатно 2 дни. Целият свят говореше тук безплатно. Няма друго събитие в Европа, на което може да отидете и да слушате безплатно тези хора. Също така беше безплатен двудневният workshop за хора, които са разработчици и правят отделни апликации и програми, базирани върху платформи като PayPal и в случая платформата, която MTEL тук презентират в България, които всъщност ти дават възможност да печелиш от труда си сам. Startup Village струваше само, ако не се лъжа, 80 лева за достъп. 80 лева да присъстваш на такова събитие, най-близкото до това, но с доста по-ниско ниво лектори, се случва в Румъния, казва се How to Web. Цената там е 250 евро за достъп. Много е важно да се научим да ценим това, което получаваме. Ако искате да отидете на подобно събитие, трябва да платите самолетния си билет и ще ви струва най-евтино в Румъния 250 евро. Така че аз бих казал, че е точно обратното. Ние направихме така, че в България хората да могат да дойдат и да чуят хора, които в противен случай трябва да обиколят света и да платят ни различни ще им бъде трудно да чуят точно тези хора, защото те, ако можеха да се чуят тези хора на други места в тази част на света, нямаше 45 държави да бъдат на Webit. Със сигурност са безброй много интересните хора, които са присъствали. 150, специалисти... като започнете вице-президенти, президенти, управители на най-иновативните компании в света. Facebook, Google, eBay, PayPal. Кажете ги. Те бяха тук в България. По-добре на хората в устата, отколкото на хората в краката. Сменяме темата тотално вече. Абсолютно, това е следващия въпрос. Okay. По-добре на хората в устата, отколкото на хората в краката. Доколко тази поговорка е адекватна и вярна в контекста на социалния, в скоби онлайн маркетинг и пиар? Българите казваме, мълчанието е злато. Но аз лично към моите деца не бих използвал поговорката мълчанието е злато, аз бих казал слушането е злато. В социалните медии човек трябва да може да слуша. Да слуша поради много причини. За да знае къде трябва да говори, за да знае какво говорят другите. Аз много често в моите лекции използвам алегорията с масата. Социалните медии са една маса, на която са седнали най-различни хора. Ако ти искаш да бъдеш интересен на тази маса, ако искаш ти да бъдеш първо приет на тази маса, ти трябва да разбереш кои са тези хора, какво ги интересува тях, за какво си говорят, какво ги вълнува. Тогава вече имаш шанс да влезеш в разговора и да водиш такъв. А пък ако имаш изявени
свои качества, които са познаваш добре вината и можеш да избереш най-доброто вино на тази маса, или можеш да дадеш изключително добър кулинарен съвет, то тогава ти ще добавиш и стойност към своето присъствие. Ето това са социалните медии. Вашия въпрос или въпросът всъщност на нашия зрител е изключително интересен, защото да, добре е да се говори за теб. Аз и с това започнах. Брандовете са живи, защото хората говорят за тях. Но оттам нататък е важно и какво говорят. Ако за един бранд 60% от хората говорят негативни неща, той няма шанс да просъществува. Интернет, дигиталната среда доведе до нещо много интересно и много специфично. То се нарича промяна във формата на доверие. Преди медиите, ето това, което сега правим, от пиедестала на медията, която има доверието, има изграденият респект от аудиторията, ние говорим и се предполага, че нещата, които аз съм изрекал до сега, колкото и безумни глупости да са, ако са такива, са верни, защото аз говоря от малкия или от големия екран, сега вече говоря и от компютъра. И говорите вие със своите гости. В социалните медии, в интернет, това вече не съществува. Кредита на доверие, който имаха традиционните медии, изчезна. Изчезна онлайн. Онлайн доверието се изгражда с всяка дума, с всеки жест, с всеки ден, с всяка седмица, с всяка година и затова казах, че няма кампания. Много е лесно сега някой да напише името Пламен Русев или да напише властта на хората и да види какво съм правил, как съм го правил години назад. Всеки един от нас си има социална графика. Днес може някой нещо да ви е казал, но денят ви е отминал и утре то не съществува. В социалните медии е залепено към вашето име. Пишете Пламен Русев и виждате кой какво е казал за него. Пишете бранда Хикс и виждате какво хората казват. И се връщам на доверието. Интернет промени изцяло доверието. Ние вече вярваме на хора, които никога не сме видели. Пишете, искам да си купя новият еди кой си телефон, пишете го в интернет и гледате какво казват хората по света. Вие не ги познавате. Вие не знаете кои са. Вие вярвате обаче повече на тях, отколкото на бранда, който прави реклама на този телефон. Просто защото бранда ще каже само добрите неща за себе си. Ето къде е разковничето. Какво ще каже бранда? До сега брандовете казваха, изпращаха ви едно съобщение и вие трябва да му повярвате. Вече не е така. Вече има обратна връзка от страна на клиента. клиента. Сега трябва ние да поговорим, за да ви убедя, че ще бъде така. Тук ще задам и следващия въпрос, който пак ще изпревари следващия, който гласи: много сложно стана. Защо според вас политиците ни не се възползваха от социалните медии и мрежи за тази политическа кампания? Става въпрос за миналите избори. Навсякъде по света това е основен канал, за да достигнат до аудиторията. Защо при нас не се възползваха от това? Защото правим Webit, защото имаме именно тази мисия, защото е нужно обучение. Съществува страх от дигиталната среда, както древните гърци са нарекли метала феро, което означава страшно неизвестно. Когато не познаваш нещо, ти се страхуваш от него. В последствие в България и в тази част на света прекалено дълго време съществуваха и форумите. Форумите създадоха образа на интернет като на място пълно с тролове, друиди и други такива същества, които нямат име, лице, приятели, интереси, семейство, деца. Наистина беше така. В форумите никой нямаше своята социална графика и съответно можеше да излее каквато си иска кофа, било то с помия или с боя, която да те направи красив. И всичко свършваше там. То започваше и свършваше в тази част затворена на друидите. Но с развитието на социалните медии всеки придоби лице. Това, за което говорих и преди малко. Как да го направят политиците, като те не са образовани? Те се страхуват. Те си мислят, че в интернет ще ги залеят друидите. Не е така. Те просто не знаят как да се възползват. Ако ти не знаеш правилата, ако ти не знаеш така нареченият етикет, етикета на мрежата, ако ти не знаеш как да измерваш ефективността, интернет със сигурност е единствената измерима медия, измерима среда, защото медия и канал е прекалено малко за това, което е интернет. Това е една цяла среда, в която хората създават, споделят, надграждат, изявяват себе си. Това е средата интернет. Когато не знаеш обаче как да се възползваш от нея, как да се държиш в нея, как да измерваш ефективността си, тогава за теб това е онова страшно място, което по-добре да не влизаш, защото кой знае какво ще ти кажат хората. Това се отнася за брандовете, това се отнася за политиците. Образование и образование и образование. И затова ние създадохме и Академия, единственият лицензиран държавен център за обучение,
за дигиталната индустрия, през който само през тази година минаха над 300 професионалисти. От топ менеджерите, маркетингови менеджери на най-големите компании в България, през малки стартиращи фирми, които искат да започнат, да речем, електронна търговия. И Академия има 5 основни курса, всеки един от който е в 3 нива. И това са еднодневни обучения, в зависимост от това дали нивото ти е начинаещ, средно напреднал и експерт. Можеш да избереш къде да бъдеш или да минеш и 3-те нива, да получиш сертификат, който е валиден в цяла Европа и да започнеш да се възползваш от дигиталната среда. С 2 думи, коя е формулата на успешната кампания в социалните медии? Който е задал този въпрос, със сигурност, за да чуя отговора, трябва да изчака малко по-дълго време от 2 думи. Но да речем, че има 3 думи. Те са честност, харизма и мисия. Мисията, да започнем отзад напред, един от мисионерите вече не е сред нас, той се казва Стив Джобс. С продукта, който той създаде, е мисионерски. Мисионерски, защото онова, което той каза е: аз ще променя начина, по който ти използваш лаптопа си, той вече ще бъде друг. Аз ще променя начина, по който ти си използвал досега телефона си, той ще бъде друг. Аз ще променя начина, по който ти държиш в ръцете си едно нещо, което преди наричахме табла, сега се нарича таблет. Това е мисията. Той имаше последователи и ще има последователи. Той има апостоли в целия свят. Ако вие имате iPhone, вие с гордост го слагате с логото обърнато на масата напред, за да блести тази полуотхапана ябълка. И ще спра до тук за мисията, защото от тук нататък всеки може да си мисли за всякакви други мисионерски продукти. Харизмата е нещо изключително важно. Не можеш да бъдеш истински, не можеш да бъдеш успешен в социалните медии, ако не си харизматичен. Вниманието в социалните медии не се купува, то се печели, то се завоюва. Харизмата е нещо много важно. Тя е присъща на хора като, да речем, създателя на Virgin. Ричард Брансън, да. Той е хиперхаризматичен. Той където и да се появи, той лети с балони, кара най-бързите яхти, носи красивите жени вече и в космоса. Да, вече и в космоса, иначе по крилата на самолетите. Какво ли не прави? Най-харизматичен. Продуцира музиканти, супер обичан, помага. Истински филантроп и така. Третата е най-важната. Значи не всеки може да има мисия, не всеки може да има харизма, но трябва да е честен. Ако той не е честен, ако комуникацията в социалните медии няма онова нещо, честността, която стои в дъното на всичко, то тогава няма смисъл да я правите. Това не е онази старата реклама, в която ще кажем истината по добрия начин, както казва Макен Ериксън. Рекламата е добре. Truth well told. Добре казаната истина е нещо много хубаво, но социалните медии искат повече от това. Искат цялата истина. Защото ако е само наполовина, някой някъде ще започне да използва вашия продукт, ще го обърне от другата страна, ще го види и ще разкаже останалата част от истината. И тогава вие имате проблем. Затова в социалните медии се случи нещо много специално. Започнаха брандовете да западат и започнаха да се повдигат продуктите. Продукта да стигнат в пиедестал. Важно е какво точно давате, а не как разказвате за него. Хората говорят за него. Вие просто трябва да сте част от тази комуникация. Имам 2 въпроса към вас, господин Русев. Първо, кое ви провокира да напишете Властта на хората и за кого е предназначена тя? 2 истории има за тази книга. Едното е, че тази книга, тя по принцип лежи около 4 години трупа се като информация, 4-те години, в които ние започнахме да наричаме медиите социални. Долу-горе. Това е първият момент, от който започнаха да се надграждат социалните медии, да се развиват в блогове, в добавена стойност като сайтове, в които хората споделят мнения за дадени продукти и така нататък и така нататък. Впоследствие направихме образователната програма, в която аз структурирах и синтезирах информацията, която да предоставя на моите студенти в ИАкадемия. И кое провокира? Факта, че ни предстоеше второто дете да се появи на белия свят за наша радост. И, както знаете, поради чисто физиологически причини, докторите забраняват поредица от неща, които можеш да правиш в семейството си вечер. И отвори се една голяма дупка от време и аз реших
този емоция, която може да внесем в семейството, да я сложим на книга. Разбира се, това е забавната история. Реших, че мога да дам нещо на хората, да прочетат нещо, което да им бъде полезно в бизнесите им. Чувствате ли се успял? Е втория въпрос. Тогава, който е неминуемо свързан с вашия отговор сега. Аз не зная какво означава да се чувстваш успял. Но със сигурност знае какво означава да си поставиш цели и да ги постигнеш. Може би успял, ако си прекалено суетен, може да го почувстваш в много от нивата на своето развитие. Аз не се чувствам чак толкова суетен, но определено се чувствам доволен, когато успеем да постигнем целите си, дори да ги надскочим. Властта на хората се превърна за мен в кавички бестселър, но ние продадохме, тя се продаде в 2000 тираж в рамките на 3 месеца. Аз не знаех, че българите не четат толкова много. Проверих статистика в Чехия. Средно на един човек чех се падат, ако не се лъжа, 6 или 7 книги на година, което не е много, но майва на България се падаше 1 или 2. Трябва да погледна още на статистиката. Което е много тъжно. Мен често ме питат защо книгата си е написал на хартия. Защото аз обожавам мириса на хартия. Тази хартия обаче, на която отпечатахме властта на хората, е специална хартия и тя има един зелен печат. Това е хартия, която е създадена. Не, даже не е рециклирана. Не исках. Рециклирана означава пак да си убил дърво. Това е хартия, която е направена от дървесина, отгледана специално за хартия. Тоест дървета, които са отгледани, за да станат на хартия. Така че това е нещо като разбрах, че има такава, реших, че това ми решава всички проблеми с вътрешните ми противоречия, дали да се убие още едно дърво или не. Така че както си има такива лъхички, които си ги купуваш в саксия, които се отгледат, за да стоят красиво в твоя дом и после ги посаждаш, тази хартия се надявам да посади пък знанията на социалните медии, които аз съм споделил в нея, в хората, които да се възползват от нея и наистина да постигнат успех. Мисля, че това е един прекрасен завършък. Да сте посадили знание. Пожелавам ви го от сърце, дано да сте прав, дано да има желания ефект тази книга. Благодаря ви. Това беше поредното издание на интернет предаването Диалог на социалната мрежа свежо.net. Чао, до следващия път.